Тук е един склад. Тук не са складове. Складове има доста, но другите складове са запазени. Това е едната сграда. На единия покрив видимо се вижда, че три панели липсват. Но те не са изхвърчали някъде си, а вероятно по мое виждане, защото те са напрегнат тип и при нагряване обикновено арматурата омеква, променя си качествата, бетона натиска и те падат надолу. Обикновено в такива случаи пропадат боеприпаси, защото отдолу все пак е насип, нали, не е скала, пропадат надолу, част от тех остават или част не остават. Но това като влезем вътре, тогава може да се каже. Сега нищо не може да се каже за момент. Вътре боеприпасите, нали, които се съхраняват, няма такава опасност за разпространение. Това не е голямо калибрен боеприпас да се разпространи на километър, километър и половина. Значи максималното разстояние, на което може да отиде, това е 300-350 метра и това е основно от ударната вълна. Нищо друго. Продължавате ли да мислите, че става въпрос за някакъв умишлен палеж? Аз не мога да мисля сега нищо. Категорично заявявам, че това няма как да стане отвътре. Значи всички сме на единно мнение –